ще готвим сьомга. Най-вероятно следващото ми видео ще бъде футболно, но това няма никакво значение. Преди да се пуснем в това приключение, не забравяйте да натиснете един мощен лайк бутон и да се абонирате за канал. Да действаме. Беше. Първата стъпка ще направим пюретата от картоф. Ще са ни необходими обикновен картоф и сладък картоф. Да почваме да кипелим. Сега слагаме обелените картофи в тенджерата да се варят. Следващата стъпка ще овкусим сьомгата и ще я сложим в урната. Овкусяваме сьомгата с черен пипер, сол, чесън и лимонче, но лимончето предварително ние може да се го сложим, разрязваме лимончето на две. Виждате какви? Взимаме някои от двете лимончета просто и ги и ги изтискваме. Дойде момента да прехвърлим сьомгата. Взимаме, слагаме. Ето тук малко се поскъсало. И се време да добавим ето това олио. Отгоре меличко поръсваме. Сега взимаме и я слагаме в предварително загрята фурна. На 20 минути. Взимаме. О! Нищо няма, почти се опитваме. Взимаме, слагаме и да продължаваме към следващото видео, защото тук ще гърми експлозия. Бум, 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 бум. На следващата стъпка ще направим гарнитура за сьомгата. Първо взимаме там. Слагаме там. После маслото. После олиото. После именно замразените си зеленчуци, кара и бутилката. Добавяме. Продължаваме с приготвянето на пюрето. Вече картофите са ни сварени, но преди да ги намачкаме с пресата, ще добавим ето толкова маслце и също топло горещо мляко. Вземаме преса, задължително с преса, не с пасатор. И с пресата започваме да натискаме и да правим нашето вкусно пюре. Мачкаме. Вече сме извадили ето тази сьомга и сме си сложили пюрето в купичка, но за да е толкова гладко, задължително сме го минали през цетка. Време е да блейтаме нашата чиния. Като за начало ще вземем ето тази лъжица, ето така, да поставим ето така пюре и да стане по-интересно. Ще го направим ето така. После ще вземем с друга лъжица, да не се сливат. Ще вземем с друга лъжица да сложим грах. Ето тук грах в средата и отгоре ще сложим ето тази сьомга. Взимаме да има за две чини, слагаме грах и сега взимаме и шприцоваме. Така. Опитваме се колкото може по-красиви да станат. Това е онзи мус от сирена, както може да се сетите, когато правихме от курите с баница. Тръгваме ето така. Хоп. Да. И сега и взимаме също ето това мантаносено олио, което също беше от курите с баница. Взимаме. Поставяме. И останат да сложим сьомката. Ето това, приятели, е крайният резултат. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да натиснете мощния лайк бутон и да се абонирате за канала. От мен, чао!